Днешната среща я организираме по повод широки обществен интерес, свързан с реконструкцията на пазара, по повод фирмите, които работят на територията на пазара. Няколко пъти от тях получахме писма и искаха да се организира такава среща. Правиме в по-широк състав, участват и граждани, колеги общински съветници, общинска администрация, така че да може всеобхватно да разгледаме въпроса. Предлагам в следния порядък да протече срещата. Първо ще дам думата на кмета на общината, да обясни какво представлява проекта, на каква фаза е проекта и след това вече имате думата за въпроси. Имате думата, господин Пев. Добър ден от мен. Аз вече правих една такава среща на това място, коментирайки перспективата пред развитието на пазара, така че се извинявам, че ще повторя нещата, но явно е необходимо. А след това ще имате възможност, както тази година има нов, да задавате всякакви въпроси. В момента е обявен конкурс за идеен проект за бъдещото развитие и решение на пазара и прилежащата му територия. Конкурсът е идеен, той включва предложение от архитекти и архитектурни бюра, които дадат новата визия и новата функционалност на пазара. След като бъдат представени съответните проекти, те ще бъдат класирани и ще бъдат подложени първите три на публично обсъждане. Предполагам, че пак в тази зала ще има възможност всеки, който желае, да се запознае с това, което предлагат архитектите, като виждане, като визия, като функционалност. Всеки заинтересован, това значи всеки, без значение дали има фирма на пазара, дали е обикновен граждан или на ръководна позиция, ще може да отправи запитвания към колектива, който е изготвил архитектурната визия за нашия пазар, да се правят предложения. Аз съм поел ангажимент, че колектива, който ще бъде премиран с първа награда на конкурса, след като при него постъпат всички предложения, виждания и забележки към това, което те ни предоставят, ще бъде организирана среща с работещите на пазара. Казвам, след като се запознаят с всички въпроси и предложения, и ще има дискусия за това, има ли по-удачни решения, как да бъде решен самия същински ремонт, като обхват. Всички тези въпроси ще има възможност заинтересованите страни да ги поставят на публична дискусия вече в присъствието на хората, които са направили проекта, който е спечелил първо место. Едва след като мине публичната дискусия, обсъждане и като се вземат предвид предложенията и вижданията, ще се възложи работното проектиране на пазара. За хората, които се занимават с тази материя, много добре знаят каква е разликата между идейния проект и работния проект. След изготвяне на работния проект, след като се изработи работния проект, който също ще бъде подложен на публично обсъждане, ще се пристъпи към евентуалното реализиране на новата визия на пазара, тъй като това е свързано и с посигуряването на необходимите средства, които средства ние за сега не ги знаем какъв обем са. Едва след като бъде изготвен проекта, ние имаме ориентировъчни пари, едва тогава ще говорим в реална перспектива откъде ще се финансира ремонта, откъде ще са средствата и в какви срокове ще бъде извършен ремонт. Това като рамка, а от тук на след задавайте въпросите, които имате. Интересува са в крайна сметка, има ли изготвен задание като към фирмите, които ще са готов ли тръжна документация и така подобни работи за продаване? Готови ли са тази неща? Това ли е въпрос? Да, дали има готови? Добре, благодаря. Задание за архитектурната визия на проекта има изработено. Той е изработен от главни архитекти, от специалистите в общинска администрация. Нали? И в комплекта документи, който е предложен
на фирмите, които искат да участвуват в конкурса за архитектурно решение, да, това е направено и е предоставено. Още повече, че както казах, в момента времето за този конкурс тече. Той е обявен. Сега не може да се видят всички подробности в сайта на общината. Каза Самир Абдулов и Самир от наемателите на пазар. Значи, според мен тази среща ще бъде същата като предната, защото няма нищо още конкретно, ясно, няма проекти, няма какво да коментираме, защото няма нищо конкретно. Второ, срещата е организирана във вторичен ден, когато повечето наематели няма как да дойдат. Срещата е направена по ваше желание. При мен дойде писмо за тази среща. Аз няколко пъти обяснявах преди това на вашия представител да изчакаме с тази среща, след като има нещо конкретно, тогава да проведем. Добре, в един момент става така, че е изготвен. Знае се, продават се тръжни документации какво се прави, а в същото време говорим, че не знаем какво ще правим. Общо взето, каква е идеята, какво ще става. Тоест, каква е идеята, каква е концепцията за пазара. Да, в същото време се продават документи с тръжни документи, които де факто те фирми перфектно знаят какво е заданието и какво ще трябва да правят на пазара. Ние сега говорите, че не се знае. Както казах преди малко, да правим разграничение между идеен проект, работен проект и задание. Заданието е изготвено и е част, неразделна част от документацията, която в момента всеки, който е заинтересован да участва в конкурса или иска да се запознае с нея, може да закупи в общинска администрация и да види какво е заданието. Заданието е изготвено, преди малко казах, от главния архитект на общината, от дирекция архитектура, съвместно с всички останали дирекции, които имат отношение към пазара. Това е задание. Него го има и той е неразделна част от документите за конкурса. Конкурса е за идейна архитектурна визия на пазара, която ще бъдат изготвени от фирмите, които искат да участват. Едва след като те предоставят своята визия, архитектурното, как ще изглежда пазара, което казах, че ще бъде подложено на публично обсъждане и вариантите, ако фирмите са повече от една, ще бъдат класирани. След публичното обсъждане и след това, което, нали, повтарям това, което ви казах преди малко, ще бъде възложено работното проектиране на пазара, в което работното проектиране ще бъдат отразени всички забележки, виждания, въпроси, които ще бъдат поставени по времето на публичното обсъждане. Повтарям, етапите са три. В момента има задание, чакаме фирмите, които искат да участват в конкурса и едва след това ще възлагаме работно проектиране след публичното обсъждане. Сега казвам от вас, ние ако не участваме да купим тръжна документация, не може да видим какво е заданието. Така ли излиза? Може, в дирекция архитектура. На сайта на общината. Е публикувано тотално. И в сайта на общината може да се интересуват за заданието и за подробности. В дирекция архитектура, при главния архитект, ако имате допълнителни въпроси към заданието. Така че заданието не е секретно, всеки от вас, който се интересува, може да го прегледа и да го види и да зададе въпроси по съответния ред към заданието. Благодаря. Други въпроси? Дайте микрофона на... Янова съм. Защо точно днес, във вторник, в 11 часа срещата е организирана? Значи няма никаква теория на конспирацията. Идеята беше, че във вторник хората са по пазара и да не им купим времето и на тях да дойдат тук, да съчетаят едното с другото. Както виждам, има интерес и който има желание присъства на срещата. Така че няма никаква теория на конспирацията. Още повече, колеги и съграждани, това нито е последната среща, нито е първата. Тук ще бъде поредица от срещи, на които това нещо ще се обсъжда. Нямаме още идеен проект. Когато дойде идейния проект, той ще ви се предостави на вас и ние ще чуем вашето мнение. Други въпроси? Въпросът ми е къде ще се състои финансирането на този проект на пазар. Благодаря. Господин Петър. Идейният проект ще бъде финансиран и премиран, разбира се, със средства на общината. След като се възложи и се изработи работния проект и стане ясно каква е сумата за финансиране, тогава ще се търсят начини за финансиране. Аз го казах и при предишните срещи, най-добрият вариант за общината е финансирането на ремонта на пазара да стане по европейски или национални програми.
Това е най-добрият вариант. Добре, благодаря. Господин Карпин, може да. Значи няколко пъти повтарям и съжалявам, че се налага да повтарям. Докато нямаме работен проект, не можем да говорим нито за сроковете, през които са необходими да се ремонтира пазара, нито за средствата, нито за началото на ремонта. Това може да стане само като стане готов работния проект, за който казах, че също ще мине през публично обсъждане. Тогава на базата на работния проект ще кажем да, пазара ще се ремонтира за 6 месеца, да, възможно да се ремонтира или не е възможно да се ремонтира по етапи. И ако не е възможно да се ремонтира по етапи и търговци трябва да се преместят, общинската сесия и съветниците ще решат къде за определено време и за колко ще се измести, така да се каже, търговската част на пазара, тя ще бъде определена от общинските съветници. А хората, които са свикнали да пазаруват, естествено, че ще пазаруват там, където сте вие. Няма да пазаруват на пазара, когато се ремонтира и когато не работите, но пак казвам, когато получим конкретика във времето и кога ще започне ремонта на пазара, тогава общинските съветници ще решат къде ще бъде определено местото, където вие за това време, пак повтарям, ако не е възможно поетапно ремонтиране на пазара, всички ще бъдете поканени да преместите търговската дейност за време, за което сега ясно, че няма как да говорим. Значи този въпрос го обсъждахме на предишната среща, когато бяхме с вас тук. Тогава ви носих справката и нагърно ви показах, че няма никъде завишаване на найема на квадратен метър, даже на много от позициите има занижаване. Миналия път го коментирахме. Сега не я носа справката, защото мисля, че миналия път се разбрахме. Няма промяна в посока завишаване на наемници цени. Единствено там, където търговците ползват по-голяма площ, да, площта е проверена и на базата на площта, която вие ползвате, но цените на квадратен метър не са завишени, даже, пак казвам, има занижаване на тези цени. Все пак, нали, да бъдем коректни, когато съответният търговец разширява търговската площ, ще бъде така добър да плаща на квадратен метър, както е указано и в договора. Да, да, ама той, например, до преди срещите, той си е плащал абсолютно едно и също продължение на 10 години и след срещите на третия ден почва да им се мерят квадратури, да им се увеличават с новите договори, да им се увеличават наймите. Ако съответният търговец иска да му бъде намалена площта, ще му бъде намалена и сумата, която плаща. Ако той е увеличил търговската площ, пак казвам, не отговарям какво е било в предходни години, отговарям за това, което е в момента. Ако някой конкретен търговец има претенции, че в договора му е заложена по-голяма площ, отколкото ползва, знаете какъв е редът, по всяко време може да сигнализирате, ще пратя хора да проверят. Пак казвам, ако има претенция, че му е завишена площта, която ползва, от което следва и завишаване на наем. Ако има такива конкретни случаи, моля по съответния ред, няма проблем да я проверим. Аз твърда, че найема на квадратен метър не е завишен. Съгласен съм. Въпросът е, че 10 години или 15 те работят на едно и също и след тази втората среща при тях се отива и почват да им се мерят. Те нито са разширили, нито са прибрали, почват да им се мерят квадратурата и да им са, понеже вече им подлежат нови договори, им се увеличава найема и им се сметна тази квадратура. И те са преценят хората са да дойдат. Е, това е целият проблем. Не, че не искат да дойдат. Добре, възможно. Значи не виждам от какво се притеснява с хората, ако пак казах, има някакво несъответствие между договора и цените, които плащат. До сега не ми се е случило да върна нито един, даже не връщам обикновени граждани, каморни хора, които упражняват търговска дейност или някаква бизнес дейност на територията на общината. Няма случай да съм върнал някой. Но искам да коментираме конкретно. Който идва, идва с стария договор, идва с новия договор. И казва, ето тук на мен ми е завишен найма или ми е завишена площа. Обаче конкретно няма да върна никой. Колко 20 за преместването на павилионите в 10-дневен срок на настоящия ремонт. Сега тази точка в договорите нямаш. Сега при подписването на новите договори, веднъж се появява точка 20. Мисля, че е ясно защо има точката. Още
публично декларира, че един от приоритетите е да решим по нов начин пазара. Както следва всичко това, което разговаряме, общинска администрация и аз сме предприели действия за проектиране и евентуално след това нова визия на пазара, което е свързано с ремонтни дейности. Ако ви притесняват 10-те дена, нямам нищо напротив да ги запишем 20 или 30 дена, ако това ви е притеснението. Но няма как общинска администрация да смята да прави нов пазар, казано грубо, и да няма клаузи от точка, че това като дойде по времето да го прави, естествено, че трябва да го има като клауза в договора. А ако ви притеснява времето, окей, ще го увеличим. Това не е проблем. Не, просто че е задължено. Нека да дадем възможности на някой друг да зададе въпроси. В момента минахте в диалогичен режим и разбрахте. Някой друг има ли въпроси да зададе? Аз казвам се Снежана Гергова. Слушам. Живея в този град от 1966 година. Сега, не можах да разбера за какво се провежда тази сесия, тази сбирка. Ще засегне и сесията след малко. Защо се провежда тази сбирка, като нищо не е ясно. Ясно е единствено това, че ще се бутне пазара. Ясно е това, че ще се съкратят работни места. Някъде са цели семейства. Ясно е това, че обличате хората на глад. С тези пари, които искате да направите пазара, не можете ли да отворите работни места, както го правят в Лукови, в Книша и така нататък. Ясно ли ви е, че половината от хората ще си изнесат бизнеса от тук. И като направите превъзходния пазар, ще се снимате за списанията пред него. Сега имам и друго нещо да кажа. Така, и за договорите исках да за... Къде ще се настанат тези, които се преместят павилионите в 10-20 дневен кризи? Къде? Обяснете ми. На Голеш, те го почистиха вече, може. На старото кино? В терата? Мелницата, къде ще отидат тези хора? Тези хора ще отидат другите градове. Тези хора ще ти плащат найемите другите градове. Тези хора ще помагат на другите общини. И знаете ли, господин Вълв, на вас искам да го кажа. С чисто сърце, с ръка на сърцето, аз съм гласувала за вас и за един от съветниците, от вашата листа, за което дълбоко съжалявам. Разбирате ли? Аз съм гласувала за вас, защото вие сте бизнесмени и защото смятате, че вие можете да направите в този град нещо. Момент, искам да се изкажа. Не ме апострофирайте. Добре, не слизайте, госпожо, не слизайте. Слушам ви сега. Така. Знаете ли, че с темпото, с което са започнали в този град, след 5 години или 4, като ви дали край на мандата... Запазете тишина и се слушайте. Вие няма тук в този град ще оставим бабичките и старците. Тук няма да имат гласуване за общински кмет, няма за градски, няма за селски кмет. Тук ще се назначи кметски наместник. И обяснете си за... Ама не ми казвайте така. Така е, защото младите хора ще избягат от този град. Защото те трябва да учат и да си гледат деца. И нещо друго искат да засегна. Изчаквайте, слушайте. Госпожо, продължавайте. Абе, като ти... Не влизайте в пререкане. Слушайте. Така, имах една друга препоръка, защото аз нямам вкъщи интернет, нямам компютър и нямам онлайн връзка. За да го задам, защото една от вашите служител и така ми каза. Когато аз също съм гласувал, дала съм си гласа, за един общински съветник от листата на господин Вълв. И съм смятала, че в негово лице, като млад човек, интелигентен, аз ще виждам разбиране. Какво се получи през месец февруари? Аз му зададох един въпрос, защото на мен ми е любопитно да гледам сесията. Интересни са ви сесии. Зададох му въпроса, какво е станало с Еди Коес. Той казва, не, това не е разглеждано. И почва един от спор. Молите се, това е точка Еди Коес.
Ма тя не се прие. Ма прие се. Ами аз ще ти се обади и ще кажа. Ма това беше сега и май. Това е, тогава е зададен въпрос в февруари. Тогава трябваше да се обърна към един от съветниците в ГЕРБ, за да ми кажа какво е станало и как е станало. И не може един общински съветник да казва, няма какво интересно да гледаш на сесията. Тези сесии се излъчват, за да се гледат от гражданството, за да си казват мнението. Ето аз за това съм се занимала днес половин почивен ден, за да дойда да си кажа мнението. Защо? Защото сесиите се излъчват в събота по телевизията. В този град е частен бизнеса. В този град се работи и събота и неделя. Няма нищо лошо в това да се излъчат в събота, но нека да има някакъв, тук има представител от ЕТА, някакъв по-късен час, в който да го повторя. И ами ноществото трябва нощеста. Вие си спете, вие сте спокойни, но ние не сме спокойни. Повърши, повърши. Запазете тишина. И така, това е което искам. Искам да кажа, господин Вълв, господин председател на общинския съвет, ако с нещо неправомерно съм ви обидила, моите извинения. Аз не съм съгласен с вашето мнение, че сегашната визия на пазара е хубава. Мен като кмет не може да строя сегашната визия на пазара. Това е така, но не е момента. Значи момента го избира съветниците, аз визията за основните неща, които ще бъдат направени в града, съм го казал преди да ме избери го. И там е едно. Колеги, ако обичате да се изслушваме, и все пак нека да бъде някакъв вид диалог с изслушване. Така че повтарям, че аз не съм съгласен с това, че пазара изглежда добре, че сега не е моя момент. Заявил съм го като приоритет и това, което правим в момента, е в резултат от приоритетите от това, което сме казали преди да не изберете, че ще го правим. Пазара е приоритет. Аз лично не смятам, че хората, които в момента имат обекти на пазара, ще избягат в съседни градове. Аз лично смятам, докато говорих, аз не ми прекъснах. Да, извинявай. Извинявай. Аз не смятам, че ще избягат в други градове. Още повече, че смятам, че условията след ремонта на пазара ще бъдат много по-добри и за тях, и за гражданите на Червен бряг да пазаруват. И от това бизнеса и гражданите на община Червен бряг само ще спечелят. Така смятам аз и съм го заявил. Както казах, преди да ме изберете за кмет, сега го заявявам също. Също така смятам, че младите семейства и децата има къде да бъдат възпитавани и да бъдат обучавани, тъй като за тези, които са забравени, по времето на предишния ми мандат, бяха направени абсолютните ремонти и санирането на всички училища и градини. И община Червен бряг в момента има едни от най-добрите условия в детските градини и в училищата. Така че младите хора имат къде да оставят децата си във времето, когато работят. На разлика от госпожата, крайно време и отдавна беше времето да се промени пазара и да бъде построен с нова визия, както подобава селището на общината и така. Също както виждам, не се познава въпроса, че ще бъдат ощетени и отстранени, избягали господата, които не всеки ден не при тях. И почти със всички запознавам, приятели сме и не виждам нещо лошо в това. Единственото нещо, което мога да кажа на госпожата, Вивер Мезера, Бяла Слатина, Плевен и да види там как са пазарите, как са направени, как са обновени и да направи такава черна картина и бъдеще на Червен бряг. Само един такъв въпрос искам. В другите общини, преди да бъдете на пазара, има едно огромно тъпо с всичките видове продукти, които се предлагат. Пише минимална цена и пише максимална цена. Това до сега не съм го виждал и бих желал като препоръка да се запише.
Друго бих пожелал успех в начинанието ви. Значи аз няма да коментирам, това е мнение, което съвпада с моето. Аз моето мнение съм го казал. За информационното търго на пазара записвам си, да, предложението е правилно. Аз също смятам, че по-малки играчета от нас и равностойни имат много по-добре уредени пазари, както по отношение функционално за търговците, така функционално за гражданите, така по отношение маршрутите за достигане до тях, паркиране и след това тръгване, така и по отношение на възможната охрана в мъртвите часове на пазарните пространства. Така го смятам, да, и за това предприемаме тия действия. Аз съм като гражданин тук, но тъй като съм работила много мандати, много години в общината и познавам историята на този проблем, иска ми се с няколко думи да... Просто бях предизвикана да кажа няколко думи. Аз съм изненадана от тази отрицателна емоция, която в момента усещам в тази среща. Аз очаквах, че тук ще бъде една среща на взаимно разбирателство, защото от 25 години мисля, че голямата част от гражданите въобще не стои проблема трябва ли да се ремонтира този пазар или не. Припомням се едно изречение, една кратка история. 98 година община Червен бряг спечели конкурс за от социален фонд с проект за пазар. Още тогава стоеше въпросът да бъде направен пазар. За съжаление, заради едно собственост от едни частни хора, не се реализира конкурса. 300 хиляди лева струваше проекта. Проекта правеше всичко възможно да бъдат много повече наематели, да имат възможност да работят в една прекрасна атмосфера и така нататък. След това този проект така и така изчезна. Винаги се е говорил за пазара и до този момент не е поставен сериозно въпрос. Преди 2 години и половина, по искане на хората, които са наематели на пазара, аз познавам всички, при мен идваха много хора и като минавах оттам винаги ми говориха, че пазара е в безобразно състояние, че е мръсен, че плочките са счупени. Ваши колеги, които са също наематели там, аз поставих актуален въпрос на бившото общинско ръководство, на кмета господин Филюски, на сесия. Отговорът беше, да, ще направим нещо. Но след 3 години нищо не беше направено на пазара. Аз мисля, вие като ви гледам тук, сте все интелигентни хора. Не може да работите, аз съм убедена, в това чудо, което е пазара. В нашия град остана едно единствено нещо, което събира най-много хора. И това е пазара. Предтам минава потока от пътници в този град. От хора, които пазаруват там. И в тези условия да се работи, мисля, че просто не подлежи на коментар. Друг е въпросът, че има едно неразбиране. Първо, този процес не е никак кратък. Той е доста дълъг. Сега се дава заданието, ще се появи архитектен колектив или архитект, който ще направи един идеен проект. Той отново ще бъде обсъден и то с вас, с всичките забележки. А след това ще се прави работен проект и едва тогава ще продължи. Значи вие скоро време въобще не очаквайте, че някой ще посегне на вашите павилиони. Скоро казвам. Да. Второ, няма начин да няма такава клауза в договора. Тя е задължителна. Защото след една година, вашите договори не са за половин година. Те са за 3, за 5. И ако след една година трябва да се строи, тая клауза трябва да е вътре. Говоря ви човешки с най-добри чувства. И смятам, че трябва да помогнете на общината. Това е центъра и мястото, където наистина трябва да покажем, че този град си носи славата на търговски център. И в момента вие сте хората, които трябва да подкрепите община, общинския кмет и общинска администрация в това. Призовавам ви, защото всички можем само да спечелим от това. Както господин кмета каза, имахме срещи преди това, говорено е. Значи господинът, който първо там зададе въпроса, че е крайно време да се направи пазара, да, съгласен съм и господин кмета знае, че ние нямаме нищо против да се прави пазара, да се направи. Въпросът е първото нещо, не знам господин какъв му е бизнеса и с какво се занимава, защото от работещи обекти, както е
пазара и носещи някакви приходи в общината, се направиха пазари в Ботевград, перфектни, в които от работеш стана не работеш. Пазарът беше направен перфектно, но хората се изнесоха, защото по време на пазара, не знам на господина има ли бизнес, да не говори с бизнес, сега сме 2000-та година, 2016-та, не сме 2000-та година, те първа се разраства и да развиваш нов бизнес и да се местиш нагоре-надолу. След това, значи, ние, както казах, нямаме, целият пазар няма нищо общо, нищо против да не се прави. Въпросът е, че няма точно ясно и конкретно време да ни се каже на нас за колко време ще стане този пазар. Да, вие ми отговаряте всеки път за Танието, като дойдат архитектите, но този пазар, един бизнес, преместили са за повече от един месец, не е ли на местото си човек? Значи както вие отивате да си купувате, сте свикнали да си купувате домати от един магазин и салам от друг и отивате на следващия ден, той го няма, отивате на последващия, няма го, вие си купувате едно, две, трето и най-накрая този човек го забравяте. А този пазар, след като ние не сме наясно за колко време, какво ще стане? Човека, който ще бъде преместен, де-факто ние всичките си губим бизнеса и дори да ни преместите, ефектът е нулев. Искам да попитам в какво състои заданието за идейния проект. На мен не ми стана ясно. Вие също отговаряте като общинския съветник на госпожа Гергова. Има го на сайта. Аз, например, съм дошла тук, но не съм знаела, че на сайта има публикуван такава тръжна документация или разработване на идеен проект. Трябва да има зададени някакви параметри за този идеен проект. Нали? Примерно, така, набираме фирми, искаме от тях да дадат погледа си в това как да се промени пазара, как да изглежда по-добре. Примерно, смяна на плочки или ел-инсталация, или отгоре да има закрит покрив, нещо. В какво състои, не ми стана ясно. Въпросът със заданието, който по една или друга причина не може да се запознае с него в сайта на общината или не му удовлетворява, в дирекция архитектура и строителство в общината търсете лично господин Евгений Тошев, той ще ви бъде, от него ще ви се даде цялото задание и ако имате някакви конкретни въпроси, ще ви отговори. Това каза дирекция архитектура и строителство. Искате ли да попитаме колко души се интересуват от заданието и ако бяхте казали, че ще разгледаме заданието, щяхме да го донесем. Значи аз се опитвам да ви отговоря на всеки въпрос, който поставяте. Не сме обявили срещата, за да гледаме публично точка по точка заданието. Който се интересува, казах къде може да го вземе. Ако имате конкретни въпроси, ще ги зададете на хората, изготвили заданието. Ако имате някакви въпроси, които ви интересуват по него. Още повече, че това задание е доста широко и ви казах, че по-важното е публичното обсъждане, когато бъдат представени идейните архитектурни виждания за пазара. Но иначе заданието е на ваше разположение, вземете го и ако имате някакви конкретни въпроси, ги задайте в дирекция. На втория въпрос. Аз никога не съм твърдял, че с ремонта на пазара ще се повдигне покупателната способност на населението. Аз не съм го твърдял, на мнение съм, че двете неща нямат връзка. Говорим за условия за търговска дейност и за условия на клиентите. Покупателната възможност е друга тема. Ако имате желание, заповядайте, ще ви отдела време и ще я коментираме, но не е това целта на сбирката. Иначе готов съм да коментирам с вас как се дига покупателна способност едно населено место в една община. Но не е това предмета на днешното събиране. И аз никога, повтарям, не съм твърдял, че между ремонта на пазара и повишаване на покупателната способност има връзка. Аз никога не съм твърдял. И не мисля, че има прека връзка. Разбира се, че за времето, когато ще тече ремонта на пазара, след като не се упражнява търговска дейност, няма да се събират наеми. И както казах, ще бъде определено ново петно, където всички търговци ще могат да принесат временно бизнеса си на новото место. Всички на едно место ще бъде обредена от общинската сесия местото. Пак казах, при невъзможност за пазара да се ремонтира по етап. Но този разговор,
За пореден път казвам, нека да го водим след като стигнем на ниво работен проект. Тогава ще има и малко повече конкретика. Сега в момента казваме предположение. Не че е лошо, но са предположения. 10-20-30 обсъждания са направени, но преди да започне ефективната работа по пазара, всичко ще бъде ясно и всичко ще бъде в конкретика. И всичко ще бъде обсъдено. Аз мисля, че някаква такава почва са и притесненията по отношение на пазара. Разбрахме се, площадка ще има, няма да се прекратява работата на тези, които са наймателите. Ще се гонят срокове, възможно най-кратките, които технологията може да позволи, за да се направи всичко. В същото време ние ще търсим някакво качество да се постигне. Като се вземат предвид всички тия показатели, се гонят най-кратките срокове, за да се направи пазар. Също трябва да бъдете убедени в това. Всяки един етап, но всяко нещо ново, което има по пазара, ще бъде подложено на обсъждане. Това да го гарантирам. Тук са колеги общински съветници и те са достатъчен гарант за това, което казвам. Искам да ви кажа, че от всичките години, всичките кметове сме искали нещо добро да се случи на пазара. И се радвам, че вървим към тази посока, защото така трябва да бъде. Заслужава го Червен бряг, особено заради това, че Червен бряг е център, различен от всички общини, които са около нас, с пазара си. В същото време обаче искам да кажа, че съм останал през цялото време само с така, уважението към нашите съграждани, които са дошли. Аз не разбрах защо съм тук. Ако трябваше да се води някаква такава, такъв диалог да се води или такъв разговор, може би, за да е ясно на хората за какво става дума, още преди да се обяви поръчката, т.е. това, което господин Петър в момента, може би, Евгений донесе или доставя заданието, да беше предварително извикани хората, да им беше разяснено. Ние в момента говорим общи приказки за нещо, което върви като процедура. След като се случи това и се изберат тези първите трима, доколкото разбирам господин Кмете, ще коментираме в детайли това, което ни интересува. Тоест, това в момента за пореден път те среща с пазара, който си говорим едно и също, без никакъв резултат. Тук трябваше да има някакъв резултат. Събрали сме си, говорим и да има резултат. Резултат няма да има, нали така? Убеден съм в това нещо. Защото няма за какво. Другата страна на нещата е, че информацията, която се постава, подава и би трябвало да е пред гражданите, тук подкрепям госпожата, която е водила полемиката за сесията и ще отговоря аз. Хората, с които сте говорили, са ви казали, че няма нищо интересно по сесията, просто се страхуват да гледат хората сесията. Защото като видят какво се лъже и какви информации се дават, а всъщност не е така, ще разберат за какво става дума. Това е истината. И аз като говоря такива работи, познавате ме всички много добре, и аз когато кажа, че нещо се лъже, твърда, изцяло да твърда, че това е истина. Затова ви казвам, гледайте сесиите, слушайте това, което се случва, за да разберете се какво става дума. Едно от нещата, за които сме говорили и така малко се стана само дума, е и самото финансиране на самия проект. Не се знае какво ще се случи, не знае се как се случи по време на сесията, по време на обсъждането на бюджета, ни бяха подадени цифри, които на практика се оказа, че не са такива. И продължават да се променят и ще се променят. Аз съжалявам, аз съм председател на комисията по финанси и стопанската дейност на общината и аз съм длъжен тези неща да ги знам, да имам информация, да няма. Е това, колеги, или всъщност към общинските съветници, съгражданите нашите, да знаят и да се интересуват какво се случва и как се случва. За да знаят и резултата какъв ще бъде. От тук нататък мога само да ви кажа да сте живи и здрави вие и успех на проекта, пак го казвам и аз ще го подкрепя при всяко положение, защото смятам, че така трябва да бъде. Кажа две думи от вашите думи, господин Пенков, разбрах, че не сте запознат, поне моето такова убеждение остана, че
че сте много добре запознат с нещата. И за това, защо сме тук днес всички. С такова впечатление оставаме тази. Второ, което искам да кажа, моля ви, нека да не използваме тази, съжалявам, че сме с гръб, за някакви елементарни, ефтини, политически изказвания. На сесия имаме всички тая възможност, предизборно имаме също, тук срещата е за друго. Ако срещата в момента е да се реши кардинално въпроса, явно не е така, но това е една първа опознавателна среща, с някаква конкретна цел. Обсъждане, обсъждане публично. Разбрахме, че ще има следващи срещи, когато има нещо конкретно. Господин Георгиев. А вие какъв ефект очаквате? Да, нищо не разбирам, за какво случи са. Ами това в момента няма, аз поне не виждам какво трябва да се разбира. Не влизайте в лични. Да, искам да кажа, че е малко, малко елементарно от наша страна, тук да наблягаме повече на политика. Всички искаме да има пазар, нали така? Не я вкарваме, да. Всички искаме да има пазар. Въпросът ми е свързан с финансирането. Казахте най-вероятно част от европейска програма. Защо отговорът е най-вероятно? Тоест, имате заместник кмет по европейските въпроси. Не знаете ли? Възможно ли е или не? Тоест, най-вероятно, ме ми звучи като ще видим. Нали, кредит, вероятно, не може да ползва общината заради влошеното финансово състояние, което вие твърдяхте, че е така, когато встъпихте в длъжност. Влошено финансово състояние не съм използвал този термин. Казва, че общината, ако се наложи да плаща с акцията по водния цикъл, ще има финансови проблеми. Това съм го казал и веднага след като му избраха, повтарям съм го няколко пъти и сега го потвърждавам. Ако на общината и се наложи да плаща санкциите по проекта на водния цикъл, ние ще имаме финансови проблеми. Ние говорим общината. Това е точният термин, който използвам, понеже говорим за пари. Казах, че ще търсим начин на финансиране. За ваша информация, не знам доколко се занимавате с европейско финансиране или с финансиране от национални програми, но и до момента за кандидатстване по селските региони още няма публикуване на наредбата от управляващия орган да знаем ние как ще кандидатстваме и какво ще се финансира. Давам ви пример. Въпреки, че това финансиране е отворено много отдавна, въпреки, че всички уверения бяха, че от 1 юни ще можем реално да внасяме проект. Още няма публикувано проекто наредба. Така че има отворени мярки, по които са не знае в момента какви проекти да готвим и какво е допустимо финансирането. А има и мярки, които още не са отворени за финансиране, говоря за европейско. Затова използвах термина, че ще прецениме къде е най-удачно и казах кое е най-добре за общината. Да, има и други варианти за финансиране, включително и с кредит, ако се окаже, че общината няма да плаща санкциите, защо да не може и с кредит. Може, разбира се. Благодаря. Архитект Цикълов си казвам. Приветствам като първо общината с това решение, общинската администрация. Идеята за реконструкцията на пазара. По мое мнение, това, което видях като действащ пазар, е трудно казано да се нарича пазар. Тази структура не отговаря, по мое мнение, на санитарните изисквания, противопожарните. И още повече е с съмнителни качества за достъпност на средата. Знаете, че съвременните проекти са предложени и са задължени да имат осигурена достъпност на среда, на инвалиди, противопожарни норми и санитарно-хигиенни изисквания. През последните години в София се ремонтираха много пазари. Визирам пазари Възраждане, женския пазар, пазара Димитър Петков и се реконструираха и се направиха капитални ремонти на тези структури. Възможно ли е към описаните маси като бройки
постоянно разположени и допълнителните, които се поставят, да бъде уточнено тази бройка на тези маси, колко от тях ще бъдат определени за земеделска продукция, за промишлени стоки и за друг вид стоки. В смисъл, интересуваме, за да знам как функционално може да се зонират тези отделни зони. И втори въпрос. Ако в бъдещото строителство се предвиждат втори етажи, както е записано от заданието, втори етажи на търговските обекти, доколко би било това рентабилно, при положение, че от моя собствен опит знам, че пазарната дейност се извършва общо взето на партерно ниво. И още един въпрос, извинявам се. Също така, тъй като проектът трябва да бъде придружен с транспортно-комуникационен план, възможно ли е с съдействието на наемателите на пазара да се направи едно кратко описание на техните превозни средства, с които пристигат? Лекотоварни камиони, бусове, леки автомобили. Благодаря. На двата въпроса, първо да, по отношение прецизиране проектата на масите за съответната вид търговска дейност, да, това ще бъде направено. По отношение на транспортните средства също да. За етажността не съм готов да отговоря веднага, но ще го прокоментираме с главния архитект и с екипа. След като тръгнем на обсъждане на архитектурната визия, възможно да обсъдим и вариант на едноетажност, но не съм готов да отговоря сега. Yes.